Повечето от участъците, предвидени за ремонт в Хасковско през тази година, са в изключително лошо състояние. От картата, публикувана на сайта на Агенция Пътна инфраструктура, става ясно, че през 2022 ще бъде ремонтиран участъка на пътя от Свиленград към село Маточина. Заради лошото състояние на отсечката имаше няколко протеста. Въпреки че бе ремонтирана само преди няколко години, сега се очаква рехабилитация на отсечката между Хасково и Минерални бани. Текущ ремонт се предвижда и на международен път Е-80. Очаква се дейностите да се извършат от границата с област Пловдив до село Клокотница. От Агенция Пътна инфраструктура предвижда да направят и основен ремонт на пътя от Димитровградското село Върбица, който преминава през Скобелево, пресича река Марица и достига до границата с област Стара Загора. Състоянието на участъка е плачевно. Не става за нищо, пътя е свършил. Пътя е много е хубав пътя, само за крави, за каруц, за шофиране не става пътя. На този етап дълбоки ями дебнат шофьорите, престрашили се да поемат по отсечката между Върбица и Черпан. В случай, че тя бъде ремонтирана, ще спестява на водачите не само време, но и средства, за да достигнат по-бързо до магистрала Тракия. Път е много смело казано за тази отсечка. Там няма път, особено в участъка около село Скобелево. Това е най-прекият преход. Говорим за участъка от Върбица до Скобелево през моста на река Марица, металния мост на река Марица, към Черпан и съответно автомагистрала Тракия. Агенция Пътна инфраструктура ще трябва да ремонтира и железния мост над река Марица край село Скобелево. Съоръжението е построено от германци през 40-те години на миналия век, а от тогава не е обновявано. Този метален мост също е включен в проекта за рехабилитация на цялото трасе, но той е в обхвата на област Стара Загора. Иначе предвидените средства са, мисля, над 3 милиона за тази отсечка от Върбица до Скобелево, и самата отсечка има крещяща нужда от рехабилитация. Ние настояваме вече доста години, поне аз откакто съм кмет, 10 години, настояваме тя да попадне в обхвата на ремонтните дейности. Планът на АПИ предвижда още рехабилитация на пътя между Симеоновград и Стара Загора, както и основен ремонт на надлеза в Димитровград на панорамния път. Изцяло ново съоръжение ще се изгради на пътен възел Узунджово край Хасково. От агенцията очакват и предложения на граждани за проблемни участъци. Всички те ще бъдат разгледани, а окончателните списъци с отсечки за ремонт ще бъдат публикувани на сайта на АПИ.